партиите, които, цитирам, са доказали своята олигархическа зависимост и корумпираност, трябва да бъдат изпитани авторитети. За да се постигне това, за нас е ясно, че с парцелирани отделни усилия на партиите от демократичното, ясно център и по-вляво, може би, от центъра няма да стане. Партиите сами това не могат да го постигнат с своите механизми и на базата на миналите си взаимоотношения, особено в център-дясно. Нашата идея, стартирайки идеята за реформаторския блок, е да търсим максимално широко обединение за общите цели, за обща платформа, посока и приоритети от една стратегия за развитие на страната от тук нататък. Без да имаме много ясно разписана програма, по която и пътна карта, по която ние започнахме да работим, а именно в момента на началата за нашето обединение, където набелязахме 12 стъп, започващи от основни някои промени, предложения за промени в изборното законодателство и изборите, минавайки през теми свързани с Закона за политически партии и тяхното финансиране, минавайки през проблемите в съдебната система, нейното политизиране, деполитизирането на администрацията, борбата с корупцията, проблема в регулаторните органи и антимонополните правила. Минахме през някои проблеми, които също трябва да бъдат поставени в много ясна програма за действие, свързани с обществени поръчки, проблема за силното разделение и за противопоставяне в обществото на етнорелигиозен принцип и разделение в обществото по тръгнало още от годините на прехода към днешна дата, което обслужва точно тези задкулисни интереси, които днес доведоха нещата до днешния момент. Така че лично това, което аз усещам, е, че и с вашата подкрепа, и с включването на още много организации, граждански, неправителствени партии, ние да надграждаме, да развиваме, да концентрираме тази политическа програма за действие и, разбира се, да засилим усилията си по посока за свалянето на това вредно за страната. Съвсем кратко няколко неща. Забелязвам, че дори и ние толкова сме свикнали да мислим в понятието за гражданско общество и политическите партии като две различни. И макар те да са такива по дефиниция, те не трябва да бъдат противопоставящи се. Всъщност голямата грешка на последните години в българската политическа система е да направи така, че да ги раздели насилствено. Защото партиите в България търсиха, за съжаление, подкрепа, а не търсиха доверие. И всъщност това, което ние имаме за задача да променим в момента, и на мен това ми се струва, е именно да върнем това доверие обратно. Да създадем тази връзка, която някакси се разкръсва през последните няколко години, а единственият начин това да се направи е като бъдат включени всички в разговор за бъдеще. Като кажем, вече всъщност кажем ясно и категорично, че всеки един гражданин на тази държава, без значение колко политизиран е той, има право да участва в това и да бъдат нашето общо бъдеще. И това е ключа за мен и в това, което вие сте написали, и в това, което аз чух днес. Защото гражданската общност в момента е такъв, че ние трябва да събираме опит. Всъщност историята и на българската десница, за съжаление, показва, че именно това разделение, едно, което по същество е цяло, насилствено беше дарено през годините. И аз мисля, че трябва да се получим тук това, което се случи, и че трябва да спрем да правим подобни неща, и че трябва всъщност наистина да включим всички в разговор, който ни предстои. Само да помоля наистина всички да не влизаме в разговор за десница, левица и партии.
както активните си. Някакси това, което чухме, наистина беше много странно. Останалите колеги също да кажат. По-скоро ние да слушаме, за това сме ги поканили. Аз искам съвсем накратко още веднъж да формулирам онова, което ни е събрало в този форум. Това е един от малкото форуми, казвам с така много надежда и радост, в който интелектуалци и политици говорят един общ език. Националната ни история много често е имало разединение между хуманитарни интелигенции и политическа класа. Ние се опитваме да хвърлим мостове. Това, което ни е събрало тук, е дълбокото ни убеждение, че в настоящата политическа ситуация мирният граждански протест е далеч по-легитимен от българското правителство. И това е една много тъжна констатация. Ние не искаме да дадем мандат, цял мандат на това правителство, защото считаме, че негодни хора ще приемат само негодни закони. Това правителство просто не е в състояние да реши проблемите, пред които е изправена нацията. От една страна. От друга страна, чрез насилието, особено преди 2 дни срещу демонстранти, то ни разединява от Европа. Ние не бива да забравяме, че Европа ще бъде и без България, но без Европа няма България. И ако Д'Антон беше казал, че революция се прави с кръв, а не с лимонада, аз не искам да я правя с кръв. Аз не искам. Един колега от демонстрацията ми беше казал, ти ако си въобразяваш, че с флагче и свирка ще свалиш комунист, много се лъжеш. Как? Комунист се сваля с камъни. Да, но аз съм писател, аз не съм камена. И аз единственото, което мога да предоставя, моят арсенал е морален и аз единственото, което мога да предоставя е една морална алтернатива. И аз гледам както казах, с много надежда на този опит да се обединят интелектуалните, моралните и политическите сили в името на една нова, просперираща България, за която аз съм уверен, че ние имаме потенциал. Това е. Професор Бождар. Няколко думи. Дълго време така изповедвах и до голяма степен се относя, въпреки че е доста вече по-редуциран вид, един неизлечим песимизъм. 23 години от града на истината, където бях продължен един месец, до ден днешен, аз на своя ред като човек, като граждан, като българин, живея с тази съпричастност към това, което става в България. От 23 години, не говоря за уния 45, ние, ако използваме едно понятие на Карл Яспер, се намираме в една гранична ситуация. Тази гранична ситуация често пъти ни изправяше пред избора така или така, или. Мисля, че този път така повече не може. И така живея с убеждението, че тук започва нещо ново и мисля, че това начало склонен съм да вярвам, въпреки така остатъците от този песимизъм ще доведе до победата. 23 години ние живеем в ситуацията на един безпардонен нихилизъм. Знаем предпоставките за този нихилизъм. Тук ще цитирам моят любим писател и философ Албер Камю, който казва, че с това всичко е позволено, започва действителната история на съвременния нихилизъм. 23 години у нас всичко беше позволено. Малки бяха победители, не можахме достатъчно радикално да преосмислим миналото, допусна се и от десницата, допуснаха се едни или други грешки. Сега е необходим действително един невероятно силен катарзис, необходима е една радикална промяна, необходимо е едно абсолютно морално съзнание.
Мисля, че това морално съзнание го притежават хората от улиците. Вярвам, че го притежавате и вие. И наистина тук трябва да се започне, тя започна между другото вече тази борбата за налагането на нов тип ценности. Ценностите ги има, ориентирите ги има. Въпросът е те да бъдат проплатени вече в нашата нова история. Ще ми са всеки един от вас, който конкретно и пряко се занимава с политическа дейност, така да има като мотив и като фундамент, на който да стъпи именно едно високо морално съзнание. Гранична ситуация предполага, че или този път ще се спасим, и то ще се спасим както трябва, или ще продължим да затъваме в историческото небитие. Много сме страдали през нашата история, крайно време е да престанем. В крайна сметка имаме основа, на която да стъпим. Ние сме в НАТО, ние сме в Европейския съюз. Ние трябва да се дистанцираме, т.е. трябва да обърнем гръб на всичко това, което ни заплашва и борбата наистина да бъде настъпателна. Благодаря ви. Ще започна с това, че ние днес присъстваме, за мен поне, на едно уникално събитие. Уникално е за това, защото за първи път, бих казал, политическите партии, обединени в един реформаторски блок, приемат като равноправни участници, равнопоставени участници граждани. Тук не става дума за реформаторска, за гражданска квота, някакъв граждански елемент, в иначе изцяло партийно начинание. Тук става дума наистина за гражданско-политически проект, който се стреми да прерасне в реформаторско обединение и реформаторско мнозинство. Създаващия се граждански съвет, той е средството за автентично гражданско участие на хората, които протестират от месец и половина на площад Независимост и в големите български градове. Като един от тези хора, аз изразявам своята увереност, че демонстрациите и исканията на хората на площада могат да намерят все пак своето политическо представителство. И аз това политическо представителство го виждам именно в такъв гражданско-политически проект, какъвто е реформаторския блок. И още нещо много важно трябва да кажем. Стана дума за това, че ние сме на етапа на преучредяването на българската държава. Пренаписването на основните правила на играта. Става дума за един нов обществен договор. Но новият обществен договор всъщност има две фази. Първата фаза е фазата на договора за съдружие, т.е. кои са най-основните правила, по които гражданите се съюзяват и искат да живеят в гражданска общност. Втората фаза на този нов обществен договор е договора за управление. Как тази гражданска общност, как гражданското общество излъчва своите управляващи, тези, които го представляват и тези, които получават делегираната власт. Ние тук се занимаваме не само с договора за управление, т.е. не става дума просто за нови изборни правила, не става дума за промени в вече учредените власти на държавата, законодателна, изпълнителна и съдебна, а става дума за базисните правила. И именно защото става дума за фундамента, тук всички сме от едната страна, обединени като едно реформаторско мнозинство, а от другата страна е мафията, олигархията. Дилемата е пределно ясна според мен за всички. Или имаме правова държава, държава на гражданите, върховенство на закона, или имаме върховенство на убийствата, на заплахите, на терора. И тук компромис не може да има. Затова ми се струва, че това, което правим днес с партийно ангажираните наши съмишленици, е много важно и аз бих се радвал, ако мога да допринеса за този съвместен гражданско-политически проект. Благодаря. Ние сме по-скоро политически ангажирани и по-малко партийно ангажирани. Аз мисля, че вече може би, ако няма други мнения от самата маса, да припомня, че са поканили журналисти, това нещо се случва някакси предпочитане на обществеността в момента. Вероятно, от страна на журналисти на медиите има въпроси, да започнем един такъв диалогичен режим. Заповядайте. Радио К2.
към всички лидери на реформаторския блок и разбира се към участниците. Към лидерите, вие подкрепяте гражданския протест срещу кабинета, но кои са олигарсите, които го организират? Поне такива твърдения имаше. И другия въпрос, как оценявате работата на министъра на образованието и действията на кабинета в този проблемен сектор? Благодаря. Някой би е казвал всъщност кой е субект и най-големия олигарх, който прави протестите. Но според мен това е събудения български гражданин, по-сериозен олигарх, който организира протестите няма. Янаки Стоилов каза, че в протестите има олигарси, които... Кошмарите на господин Янаки Стоилов, нека да се снимават на подстава на 20, може. Аз лично участвах в един дебат по Националното радио, в който беше включена и госпожа професор, министърката на образованието. Това беше по една малко фалшива тревога за изключване, неизключване и така нататък на произведения от канона на българската литература. Те го наричат по друг начин, ние литературоведите го наричаме канон. Тя се оказа фалшива, тази тревога, и мисля, че не трябва българското общество, в момента имаме толкова сериозни проблеми за решаване, не трябва да се втренчваме в такива фалшиви и често митологично подкладени дилеми, проблеми, дискусии и така нататък. Само обаче аз искам две думи да допълня, и това е въпросът съществен. Извън политиката, извън икономиката, която е предпоставка за толкова много неща в нашия живот, ние всички трябва да мислим много и за възпитанието. Това е един ключов въпрос. Предполагам, че повечето го знаете. Аз така съм любопитен и непрекъснато, като ходя по протестите, гледам за мои студенти, само двама съм видял до сега. Аз съм видял повече. Да, споделям така едно много желание. Не правя тотално обобщение, но трябва да се работи много с младите хора. Въпросът не е само натрупването на ерудиция, на някакво образование, но е възпитателен процес. Нашата нация се нуждае от едно превъзпитание. Ние години наред живеехме в, как да ви кажа, дойде демокрацията, сега колко е демокрация, това е друг въпрос, но тя дойде и с недъзите на съвременния свят. Консуматорското общество, един хедонизъм, един вулгарен прагматизъм и така нататък. Записват се десетки, стотици млади хора да следват хуманитарни дисциплини и завършват почти нищо не знаят. И вината не е в нас преподавателите, както не е, предполагам, вината и в гимназиалните учители. Много ниско е паднало равнището на любопитството, на интереса към науката, към духовното, към голямото. Вижте телевизията, вижте какви ли не предавания, Стани богат, шоу и така нататък. Тук реформаторският блок, дай Боже, един ден да вземе властта и наистина в тази насока трябва много да работи. Защото, както се казва още в старите книги в Библията, само с хляб не се живее. Духовното е предпоставящо също. Това е едно градивно създателно начало. Тези млади хора, които утре ще бъдат на дневен ред и които ще се справят с дилемите на живота, не трябва само да бъдат тесните специалисти. Тесното специалисти, както ви казвате в гасета, трябва да бъдат и широко образовани хора и преди всичко хора с изградена нравственост. Всичко това, което го говоря за образованието, за възпитанието, в крайна сметка ще допринесе много окончателно да намерим нашата идентичност като народ, което означава, че радикално ние трябва да прочетем и историята си, и миналото си, което още не е станало. Има го в много книги, но то не е стигнало до младите хора. Благодаря. Трябва да се чете за Аз извинявам се, че отговор на този въпрос стана безкрайен, но мое мнение, мисля не само мое, че един от големите проблеми на дясното и на реформаторското в България през годините беше този аристократизъм, с който подминавахме клеветите и обвиненията срещу нас. Това е очевидно невярно, това е очевидна глупост, да отказваме коментари. А последиците бяха много тежки за нас в крайна сметка, защото тези очевидни глупости се превърнаха в истина в съзнанието на хората. А за това ще си позволя да отговоря много ясно. Протестът по улицата на София започва на 14 юни, чрез Фейсбук поведението на 50-60 човека, един от които бях аз. Други от тях също са на тази маса, а трети са много близо до нея.
без претенции за авторство. Нито един от тези хора не е получил преди, по време и след протеста и няма да получи нито една стотинка от никакви олигарси. И в момента, в който има конкретно обвинение в тази насока, то ще отиде в съд веднага. Достатъчно ясен отговор. Благодаря. Други въпроси? Заповядайте. Веселина Миланова, Хоризонт. Бихте ли, не знам кой от вас всъщност ще се опита да обобщи това, което се случи днес тук. Да го сложим в някакви, така просто да си изясним какво се случва. Можем ли да говорим за началото на един граждански политически проект? Създава ли се този граждански съвет, за който професор Недялчев говори? Какви ще бъдат следващите стъпки? За какъв тип това гражданска платформа, която е отворена за всички и въобще за какво точно говорим? Аз ви кажа две неща, след което може би доктор Солов, който някак си каза тези неща, но може би трябва да ви кажа още веднъж. Това, което като присъда си ролята на модератор на дискусията чух, бяха конкретни предложения, както фактически, така и стратегически план от уважаемите господа университетски преподаватели. През най-възможно високото присъствие, през председателите на партиите от Реформаторския блок, се чу не просто споделяне на тази теза, но и активното и приемане като и наша цел. Тоест да, от тук нататък в абсолютно оперативен порядък ние би трябвало да вървим и това беше изказано през думите на председателите на партията от блока. Трябва да вървим към формирането на такава една реална ефективно взаимодействие между гражданското общество и политическите партии. Заповядайте, шеф. Ако мога с една дума да предизвикам асоциация, това е политическа иновация. Това се опитваме да направим. Първата крачка, но и най-дългият път започва с първата крачка. Може би ще стане много по-голямо, отколкото го мислим днес, тук и сега на тази маса. Може би много неща ще ни бъдат подсказани. Всеки ден се случва. На мен понякога ми се струва, че ако човек прочете лозунгите, надписите на протестите, тази политическа иновация ще започне да добива форма. Включително и правна, вероятно. Но това е моето предложение. Политическа иновация. Ние смятам, че можем да го случим. Преди да чуем доктор Славов, аз искам да кажа две изречения. До този момент в България, в хода на нашата нова демокрация, партиите непрекъснато мислят за това колко души, колко депутати ще вкарат в Народното събрание и респективно в другите органи на властта. Аз мисля, че с това, което днес правим, ние се опитваме, и това е нашето предложение, това е нашето обращение, да обърнем мисленето. Тоест да се мисли по-скоро преди да се мисли за представителството, да се мисли за начина, по който гражданите усещат себе си представени, активни, активизирани и, така да се каже, първо да мислим за това обединение на гражданите, за това усещане на гражданите, тяхната принадлежност към една политическа общност, която може да не е непременно партийна, коалиционна и така нататък. А следващата стъпка, следващия ход вече да бъде именно начина, по който така усетили себе си политически активни гражданите, вече да потърсят и своето конкретно представителство в съответните органи на властта. Тоест, нека обърнем просто мисленето. Нека обърнем пирамидата. В същия... Доктор Славов. Защото най-концентрирано някакси го каза той, може би трябва да го повторя. Благодаря, доктор Москов. За мен гражданския съвет е всъщност активиране на истинския, автентичния гражданския елемент, гражданското участие в рамките на Реформаторския блок. Това е истинско представителство, равноправно, равнопоставено на гражданите, които са на площада в този политически проект, който е Реформаторския блок. Нека да не забравяме, че Реформаторския блок беше обявен именно като обединение на партии и на граждански движения, на граждански организации. Ето гражданския елемент вече е наличен. Той е активно и равнопоставено участва в вземането на важните политическите решения.
За мен гражданския съвет е първата стъпка към пресъздаването на така желание от всички реформаторски блоки и реформаторско мнозинство. Значи това, аз считам изключително важност това, което Мишо казва. Защото днешната политическа картина в България говори, че въпреки, че правителството е формално легитимно, гражданите се чувстват пренебрегнати, не се чувстват представени от това правителство. И на тази аномалия трябва да се сложи край. Какво от това, като те имат, правителство има едно изкуствено създадено парламентарно мнозинство? Какво от това? Не това прави едно правителство легитимно, а го прави легитимно, го прави общественото настроение. Настроението на масите, техните желания. Това е. А те са изявени недвусмислено всяка вечер по площадите. Преди повече от месец с много от присъстващите тук, например господин Йон Прокурор, господин Христо Гене, написахме едно нещо в интернет, което казахме, че трябва да пренапишем правилата. Това включва и правилата, по които се формира начинът на правене на политика. Това е иновацията, за която очакваме. Наистина осъзнато, че трябва да бъде различна. Други въпроси? Заповядайте. Ако може, ако може да ви дам и пример, за да не изглеждат много абстрактни нашите думи. До момента утвърденият модел е следният, добре познат на всички. Гражданите участват в политиката под формата на обекти. Опасното това е гарвана на клона, има лисица отдолу. Участват като сваляни от кавички в месеците преди изборите. След като някаква група политическа, наречена партия или съюз на партии, коалиция, е вече установена на власт, от този момент нататък гражданите стоят и чакат и те са обекти, т.е. поданици. Този, който създава политиките, здравеопазване, образование и така нататък, е партийната централа, обединена около партийния шеф, който е министър-председател и който реди листите, т.е. в нашата ушки има парламентарна република, всъщност министър-председателска, нашата парламентарна република според нашата конституция има гумен печат, който утвърждава желанията на тази партийна централа и кръговете около нея. От тук нататък следва линейно управление. Това е термин единствено от науката, но го има в казармата. Е много ясно какво е линейно управление в пирамидата. Централата, която никой вече не знае и не контролира, чрез своите лостове, наречени министерства, свежда надолу своята воля. Как изглежда обратното, което може би трябва да се случи? Представете си политика по здравеопазването. Тя не е следствие, а е първото нещо. И политика по образование. Тя е първото нещо. Нека политическите партии с това, в което са, как го кажа, експерти, които там, където те наистина трябват на обществото и където те не могат да бъдат заместени с нещо друго. С това, че могат да оговарят нещата в парламент, чрез лостовете на парламентаризма, с това, че могат да превръщат нещата в закони, т.е. закони, които се приемат и така нататък. В това са те експерти, да модерират гражданското мнение около здравните политики. Има сериозни технологии за събиране на такова гражданско мнение, много различни от общественото, от социологическото събиране на обществено мнение, много по-сериозни техники. Там има излъчване на или постепенно кристализиране на граждани, които са се изтъкнали като ръководители на групите. Това става по интернет, диалозите се насочват, модели и така, докато се формира политика. Някаква схема на политика. Тя от тук нататък следва да бъде координирана с още някои. Гражданите не е единственото нещо в този свят. Има още два сектора. С държавния сектор, това е администрацията, колко това е възможно, какви ресурси има, и с бизнеса. Когато стане тия партиите това правят, гражданите какво искат, те да го кажат,
това се свежда до бизнесмените, вижда се твърдка помощ, до администрацията, се формира нещо, което зад себе си е натрупало най-важното нещо на този свят, а именно обществено съгласие. Властта се замества с съгласие по този начин. И от този момент нататък партиите го фиксират като закон. Това е пример. Ами, ако няма други въпроси, може би с това трябва да свършим. Политиката като пирамида срещу политиката като мрежа, което е нашата заявка. Благодаря още веднъж за прекрасния разговор и наистина започваме в оперативен план да вършим нещата, за които се добре. Благодаря. И ние благодарим. Много успешно. Още така.